Фулам срещу Челси, едно лондонско дерби. Този матч е интересен поради сътресенията, които така се оказаха малко шокиращи в лагера на Челси. Новите американски собственици уволниха Томас Тухил, за мен изключително идиотска постъпка, извинявайте за израза. Но този човек донесе шампионската лига през миналия сезон. Да, Челси в момента понатрупа някой друг колеблив матч, загуби и от Динамо Загреб, но това не означава, че няма да се изправи в даден момент. Със сигурност тази серия нямаше да продължи. Така или иначе, гол-гол, аз залагам на този пазар, защото заради колебливостта на Челси смятам, че може и да допуснат попадение.